Добре дошли в geraka.com. Днес ще ви представим поредния артикул на немския производител Teka. В случая това е иноксова мивка за кухня от серията Super Bowl. Вариантът е с външни габарити 86 на 50 см и с корито 40 на 40 см. Изключително функционален модел, тъй като коритото дава много по-големи възможности за поставяне на тава, която се ползва в фурната, или по-големи съдове. Моделът е с семпъл, изчистен отседник. Вариантът идва заводски неразпробит и в случай, че отворът на смесителя ви притеснява, той се прави по желание на клиента според личните необходимости и това как ще бъде поставено коритото, съответно отляво или отдясно. Освен това, има възможност да се направят два отвора, съответно един за смесител и един за дозатор за течен сапун. Вариантът, който ви показваме в момента, е с покритието, което Teka наричат микролен. Ако забелязвате, това е едно много ситно набраздяване с малки точици, които придават леко матиран ефект на умивалника. Тяхната цел е да крият отпечатъци от пръсти, пръски от вода. Все пак, ако държите на обикновения вариант, моделът се произвежда и с гладко покритие. Довиждане до следващия път и заповядайте отново в geraka.com.